Ты себе привоз был. Това е флашмоб, който с приятели организирахме вън от Украйна. Мисля, че всички сме много тревожни с действията на Русия в Украйна, това, което се случва. Защото наистина в историята и това е флашмоб срещу управлението на Русия, а не срещу руския народ. Искам много ясно да го подчертая. Защото народите много пъти са били рамо до рамо заедно, а сега са дуло срещу дуло. Смятаме, че този флашмоб трябва да покаже, че Русия трябва във всякакъв вид да обуе обувките и да излезне от Украйна. Защото ако днес сме глухи и слепи за това, което се случва в Украйна, утре няма как да искаме при когото и да се случи, не само за България, да има солидарност към нас. Така че това е най-важното. Мислите ли, че наистина ще може да доведе до някакъв резултат подобни действия? Аз мятам, че действията трябва да бъдат от всички страни. Това е гражданския ни протест. Смятам, че и европейските лидери, и световните лидери трябва да имат разума от една страна и от друга страна да имаме действия за това да покажем, че Украйна е важна за нас, за събитията, които се случват. Цветята, които виждате, са символ не само на жертвите, те са и нашето преклонение към жертвите на Майдана. И много се надяваме никой български лидер да не сравнява България с Украйна. Защото сравнението ни означава, че трябва да се оглеждаме за снайперисти. А какво ще кажете за позицията, която нашата страна взима в този конфликт? Трябва да кажа, че позицията, която и президента, и премиера, и външния министър имаха, е цивилизована и достойна за българската страна. Мисля, че това трябва да го отбележим.